И здравейте, любители на гейминга! Аз съм GamerBG и днес ще играем на Brawl Stars. Видеята на канала ми се завръщат, после ще ви обясня защо нямаше видеа известно време. В някое друго видео ще направя специално. Но нека сега... Малко съм болен, ако ме чувате малко по-странно, болен съм. О, да, имаме Big Trophy Box. Така. 50 блинга, още 50, 182, още 54, 1... О, този скин много е доста як. Е чипнал. Окей. Супер Air Star Drop. И сега... Нека направим така. Отиваме в следващия акаунт. И там ще отворим. Така. Тук само, че никой ме не е играл. Да. Нова трофис. Този скин на Рико е доста як. Тай дроп супер рар. Сега се връщам. Ето и сега влизам в следващия акаунт. Само че тук не съм сигурен дали... Да, тук вече са отворени. Окей. Ето ни в последния акаунт. Интересно. Pizza Slice. Утре ги взема от моя акаунт. И накрая получаваме скина сърче какво. Pizza Slice ми е интересно за какво са. Аха. Тук може да си купуваме разни неща с тези Pizza Slice. И всеки ден имаме по едно безплатно. Сега се връщам в моя акаунт и върнахме се в моя акаунт. Нека вземем тук Pizza Slice и да видим какво безплатно нещо ще ни се падне. Чакай да ми зареди. Така. Ден едно. Ден две. Така. Нека разгледаме шопа, майко. Колко е дълго това бе. Ето, видим тук някакви кредити. 5 кредита, нали, защото не може повече. Мога да събрах. 80. Паса. Така. Разема безплатното да видим какво е. Не е чак толкова зле. Така почваме. 65 плюс при Game Over. 125. 175. 220. 715. Не! Това само един ден. Това скин на фан го искам много. Той мой е... Ще кажа кои скина на фанки искам доста. Защото аз
играя фанк. Днеска няма да играя фанк, защото не съм играл в Brawl Stars толкова много време, че ще му падна половината копи. Днес ще играем с един друг герой, който почнах наскоро да дигам. Не е Биби. Не си помислите. Хора, извинявам се. Цъкнах тук от Supercell нещо да ме вкара и отидох на, да не казвам къде. Иначе е това скин на фан, който искам. Той също е як. Аз имам този, както видите. Тя двата биват, ама какво да ги правя? В смисъл. Не е толкова много. Така, сега да ви покажа новия герой, който почнах да играе. Опа, тук има нещо интересно. А в клана? Това са в някакъв рандъм клуб. Мегапик. Окей. Шоп. Какъв шоп? Броварите да променим. Ще не да поне много трофис. Може да бъде трофис. Не гледайте фанга, защото просто не го гледайте. Да си мислите, кой ли съм почнал да играе? Кроу. Има и много як скин също. Спешъл така, бойл. Много яки евенти. Не. Баскетбол. Тук е тълпица. Селекто много ясно. Тук има нещо. Старлопи. Заради това с видеята, като нямаш от много време, както казах, ще кача отделно видео. Не знам кога. По някое време. Го казах се едно. Скоро ще имам видео и на FC Mobile, знам, че искате. Не знам дали искате. Надявам се да искате. Ако това е невъзможно. Хабиби! Спиш ли добре? Колко пъти им скочих и пак не ги убих. Толкова пъти, че събрах и... Е много умно. Ей, закупихме. А тук дори да закупиш, защото дори да закупиш, пак ти дава пица. Не знам, аз не съм играл на тази игра доста време. Сега пускам да я разцъкам на видео. Опа. Ето колко е часа. Да. О, браво. Имах хокей. Тук мисля, че... Те да знам кой ще е опи тук. Това изгърна всякъде е опи. Стойте да го максна левел ме. Ето той не намах левел. Това си е чист хокей. Тук ако имаш и гаджета, къде ти зарежда по-бързо от тимейта, аз го нямам. Да си спазвам дори. Това е Броубол. Буквално... Фу. Пак вкарах. Аз дори не искам да вкарвам. Тягай тук. Ето пред мен си вкарам автопол.
Иначе е яко. На мен ми харесва. Защо сте само? То това... А, да, това е... За двама. Интересно. Някой път да викнем Експрото да поразцъкаме малко. Не знам. Той играе само на някакви други игри, които... Не знам. Аз играя в него, снимаме заедно на Fortnite. И скоро ще има видео на Need for Speed от неговия канал. Ще е интересно, но Need for Speed Heat. Май! Ако се чудите, надявам се скоро да го качи. Не! Добре, пак нищо. Виж така удари гредата, че направо ми излиза душата, разбираш ли? Добре, почнах да го играя, защото ми се падне този якия скин. И какво да го правя със смисъл? Не мога, и ще да го играя. Добре, пак. Тия не разбраха ли, че... Не знам какво направя, просто той беше свободен, тъй че... Давай. Ето такова, че... 5 удари си, дет. Даже какво 5 по-малко. На за 2. Айде го. Вече овър. Те миналите бяха по-трудни. Със сигурност. Оставя крепата. Само ще вземем клас. 6 нива. О, той има мисии само за пица. Не е само за пица. Проблемът е, че няма мисии с бровари. И са да релоуна някой квест. Кой... Е той. Уя. Уя. Win pet battles with Piper, Russ or Stew. О, интересно. Окей, мисля, че Ръс ще опи на този мап. Или Стю. Ръс го играе. И какво правиш тук, бе? Бъзлей тиер. Интересно. Интригуващо. Интригуващо. Аз ме интригуваш. Ето го. По едно време го играх. Ще пробвам с Ръс, ако не стане, ще пробваме с Тю. Не вярвам с Пайпърс. Получи нещо, защото... Сериозно? Добре, Мортис окей, има Дариел. И само... Окей, той има. Мортис ни е ясно защо си го взел. Защото се ни вкара. Ама Дариел ни е малко странен. Ясно. Абе, бъс... Шмайтиер. Ще ги биеш ли? Защото... Аз мисля да ги бия. За тебе не знам. Не му. Скоро ще има ново видео. Извинявам се за прекъсването. Но до следващия път.